Вчера го знаем какво беше. До вчера човешката еволюция се развиваше линейно. Дали стрелата на времето е била или спирала, или линейен модел, няма значение какъв е модела, но имало посока. Какво става днес? Нарушение траектория хомеостазис. Аз ще използвам малко термин от теория на хаоса. Стрелата на времето е счупена. Вече няма посока. Това е така наречената точка на бифуркация. Какво се случва в тази точка на бифуркация? След като няма посока, от тук нататък има едно ветрило от алтернативи. Различни пътища, по които можем да поемем. И днес трябва да изберем по кой път ще поемем. И да имаме предвид, че някои пътища са зададена улица, а други водят към сияйното бъдеще. Не напразно, това е и символа на корицата на книгата. Ние, водейки нашите деца следващото поколение, трябва да ги изберем. Дали тръгнем по магистралата, слънчевата магистрала, която ни води към сияйното бъдеще, или да тръгнем по мрачния път, където не чакат само бури, грамотевици и нещастия. И на двете стрелки пише бъдеще. А ние трябва да изберем който път да поемем. Тази книга не е експертен анализ на различни видове проблеми пред съвременния свят. Това е по-скоро визионерски, обобщен поглед върху тенденциите и посоките на развитие. В тази книга аз не предлагам решение, аз поставям въпроси. И се опитвам да посоча темите за размисъл, върху какво да мислиме, когато тръгваме по някои от тия пътища, които са малко ще ви покажа. За да се търси отговор на тези предизвикателства е необходимо много мисли. Трябва да излезем от такова и старите парадигми. Публичното пространство е наситено с мантри, шаблони, които стесняват кръгозорие. Ако човек не се замисли върху същината, той плува по повърхността и не е ясно да ще го гледа течението. Благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че сме заедно и продължаваме нататък.